Това всяк сутрин гледате на живо. В студиото е професор Георги Близнашки. Няма как, когато професор Близнашки е тук в студиото, да не си говорим за конституционни промени. Знаете, днес ключов ден ще стане ли света Ана покровител на конституционните промени, така както трябва да се случат. Въобще темата за съдебната реформа е много важна, затова с професор Близнашки ще си поговорим преди второто гласуване. Има ли вече трезво мислене в народните представители и постигнато съгласие? Остава да се види. Защото ситуацията е такава, че се водят разговори между отделните политически партии непрекъснато, включително и след гласуванията, които се продължиха вътре в рамките на Конституционната комисия, така че са възможни всякакви изненади. Свикнахме вече с тези неща. Принципите някак си минаха на заден план и се търсят прагматични решения. И тук вече е въпрос на пресмятане на мнозинства. Предлагам ви да видим едно видео заедно с вас, след което отново да се върнем тук в студиото, защото темата реформаторски блок и съдебна реформа е нещо много важно за реформаторите, но да видим дали се случва. Има ли балансиран диалог вътре в самият реформаторски блок? Знаете, че се говори и за това, че Кунева ще отиде в Правосъдното министерство. Нека да видим какво ни казаха обаче те. Кратки и лаконични в отговорите си за бъдещите конституционни промени. Темата е тежка за реформаторите, тъй като за момента малка част от техните идеи намират място в измененията в Конституцията. Не е ставал въпрос нито за министри, нито за правителство. Осъждахме възможно мнозинството и хората положили подпис под проекта за промяна на Конституцията да го препотвърдят. Искрено се надяваме в това. На сбирката на реформаторите не присъства лидерът на Демократи за силна България Радан Кънев, както и лидерът на Движение България на гражданите Меглена Кунева. Тя бе представена от Даниел Вълчев, който в последните дни попиля правосъдният министър Христо Иванов, като дори го иронизира, че ще си направи харакири, ако изпадне от кабинета. Коалиционни въпроси, коалиционни въпроси. Какво коалиционно? Не. Вие нали имахте спирка преди това? Обсъдихте ли дейността на министрите? Както? Не. Абе, утре ще се гледа конституцията, министри ще гледаме. Ако не бъдат приети промените така, както наспяваше реформаторски блок, какво ще се случи? Нека да сме оптимисти, че ще бъдат приети. Домакин на срещата беше лидерът на СДС и министър на икономиката Божидар Лукарски. Днес обаче той не говори пред медиите. Оптимизъм. Затова ще така пледират реформаторския блок. След това ще се говори за смяна на министри. Е, добре ще е да има развръзка. Днес да се одобрят основните положения, които така или иначе, поне за сега, остават в рамките на ония консенсус, който беше постигнат при одобряването на стратегията за съдебна реформа от Народното събрание. Това е най-доброто решение, за да може да се върви нататък. Добре известно е, че тези конституционни промени сами по себе си няма да дадат някакви трайни резултати. Нещо повече, аз имам подозрение, че ще има негативни странични ефекти, за които сега не се мисли, увлечени на всяка цена да променим Конституцията. За какво говорите за странични ефекти? Създават се предпоставки за политизиране на съдебната система, това, което е най-опасно. И за като се в... И самия начин, по който се предвижда да се формира Висшия съдебен съвет от квотите на съдиите и на прокурорите с тази широка демократична основа. Тя предполага водене на кампании, дискусии и така нататък, създава предпоставките за политизиране на съдебната система и това е много опасно по принцип. Казвал съм го много пъти. Важното е да се изберат достойни хора, хора, доказани професионалисти, такива каквито имат дълъг професионален път зад гърба си. Не може начинаещи съдии да се борят за място в Висшия съдебен съвет. Това не е място, където, така да се каже, да се редуват повече хора, за да участват по един и друг начин в властта. Там трябва да отидат доказаните професионалиста. Въобще, трябва да се изберат достойни хора, на които да им се предостави възможност да решават въпросите. А не странични фактори,
плащане от чужди фондации да създават една истерия при всяко гласуване в състава на Висшия съдебен съвет. Тоест от тук нататък ще трябва да се мисли как да се неутрализират тези странични влияния върху съдебната система. Това не е гражданското общество, аз съм го казвал. Това са различни неправителствени организации, които си осигуряват прехраната. Между другото, за това го заговори Сотир Цацаров в едно интервю. Това е много сериозен проблем. Лошото е, че за това не говори президентът на републиката. Той се прави на разсеян. За това не говори министър-председателят. Въобще, отговорните фактори се правят, че не разбират какво се случва в държавата. Но това е един властови дефицит. Ние не можем да си позволим чужди посланници да ни казват какво да правим или платени протестъри или NGO-та на чужда издръжка, на издръжката на чужди фондации да играят толкова важна роля в нашия вътрешно-политически живот. Тоест, ако ние сме сериозна държава, трябва да си въведем ред в обществото, да се нормализират са предпоставките за една нормална дискусия по всички тези сериозни и големи въпроси, а не заинтересовани среди да използват примерно прокуратурата като бухалка, за да се разправят със своите политически опоненти. Така че трябва много внимателно да се наблюдава какво ще се случи от тук нататък. Видно е обаче, че има сценарии и някой иска да опраска съдебната система, да използвам този жаргон. Вижте, това, че имат желание, то е ясно. Тая битка се води от самото начало. Нали? Ние възприехме една авангардна триединна система, в която нали, следствието, прокуратурата и съдиите бяха провъзгласени за съдебни магистрати. Създадоха се условия тези хора да действат независимо на основата на закона и така нататък. Но съпротивата беше огромна. От една страна имахме онези сили, свързани с миналото, които не можеха да възприемат тези идеи по принцип. И 90-те години ние се занимавахме да обясняваме, че не могат да се върнат прокурорите обратно в изпълнителната власт, че това ще бъде ретроградно и така нататък. Но тези идеи се пробутват и до ден днешен. Всички тези опити, които наблюдаваме, са опити да бъде поставена прокуратурата в зависимост от силите на деня. Което, разбира се, е много опасно. Нито в Испания, нито в Франция, нито в Италия се наблюдават подобни неща. Тоест, ние тръгнахме по един път, който е изключително напредничав, но понеже мисленето е консервативно по принцип, особено мисленето на юристите, непрекъснато трябва да им се обяснява отново и отново за какво става дума и в това посока трябва да се върви за напред. Така че имаме този проблем и втория проблем, който е толкова актуален в наши дни, е желанието на външнополитически фактори да се намесят във вътрешните работи на страната. Нещо подобно се наблюдава, между другото, в Румъния. Ние много се... много често се позоваваме на румънския опит, но нещата не стоят толкова добре, колкото изглежда на пръв поглед. Така че това, което аз се опитвам да направя, защитавайки Конституцията, освен всичко друго е и да запазя частица от този остатъчен суверенитет на наша държава, с който все още разполагаме, а не да се поставяме сами в зависимост от онези фактори, които доминират на световната сцена. Така че това е един много сериозен дебат. Надявам се днеска народните представители да проявят здрав разум. Между другото, заговорихте за нещо много важно, за вътрешно-политическите боричкания за овладяване на прокуратурата. И тук ви давам пример, с който е направена аналогия през годините. Генерал Атанасов дава кълна Чиналова за бръмбарите. Знаете, и по времето на Иван Костов, именно генерал Атанасов се говори, че сложил бръмбарите на Филчев в кабинета. Аз съм поддръжник на една теза и тя не е за първи път. Поначало смятам, че хората, които са работили в тайните служби, които са влезли в тази сфера, не трябва да се връщат обратно в политиката, в сферата на публичността. Това са два различни типа дейност. И генерал Атанасов е олицетворение на най-лошото явление, което може да се наблюдава. Този човек, който е запазил контакти в службите, непрекъснато борави с една информация, с която всички останали политиците, така иначе не разполагат.
той е запазил своите контакти или, както казваме, връзки по нашите, по нашите земи и черпи информация, която много често... Тези неща, затова хората, които са влезнали в трайните служби, трябва да, да напуснат сферата на публичността и да си останат там. Много е вредно това явление и тук трябва да прокараме тази линия на разграниченията, на така начините несъвместимости, които у нас по принцип не са, не са развити по законодателен ред. Не съм изненадан. Въобще това е много грозна история. Докато хора като Атанасов, нали, се занимават с политика, полицейщината ще присъства. И е много странно. До вчера тези хора плачеха, че са подслушвани, преследвани и така нататък. Днеска прибягват към същите средства. Е, тази полицейщина трябва най-после да се изкорени. Това е абсурдно да продължаваме по този начин. Не можеш да черпиш така мотиви за ускоряване на реформата от казуса Янева гейт. Абсурдно е. Не можеш да търсиш решение на големите национални задачи с такива полицейски средства, с записи, които не са законни сами по себе си, нямат никаква доказателна стойност, не знаем дали не са монтирани, как са обработени и всичко това се предлага на обществото като истина от последна инстанция. Не, явно е, че сценария там все повече започва да става ясен. Обаче отиваме към парламента, за да видим какво е настроението в народните представители преди важното второ гласуване. Знаете, ако се стигне до третото, ще бъде анблок. Сега към Кристина Абаджиева и сградата на парламента. Добро утро, Криси! Добро утро, Митко, тук от Народното събрание. Днес като първа точка народните представители ще гласуват на второ четене промените в Конституцията на Република България. Тук до мен сега народният представител от БСП Лява България, господин Филип Попов. Добро утро. Добро утро на вас, вашите зрители. Ще запази ли позицията си БСП да не подкрепи промените? БСП винаги била последователна във своята позиция. Още с приемането на стратегията за развитието на съдебната власт, ние категорично заявихме, че за нас развитието на съдебната власт, на тази стратегия не минава през промени в Конституцията. Особено през така предложените промени. Ние не участваме в този грозен пазарлък, в този лъжвериш, мога да кажа, и ще запазим своята позиция. По същество тези промени, облечени в хубавото наименование реформи, не ще бъдат безплодни. По никакъв начин няма да решат истинските проблеми в съдебната власт, като дисбаланс в натовареност на съдилищата, бързо производство, разпределение, обективно разпределение на делата и редица други проблеми. Ние и тогава заявихме, че решението на тези проблеми първо би следвало да мине през съответното законодателство, граждански процесуален кодекс, наказателен кодекс, НПК, закона за съдебната власт. И ако се види, че там има някакъв проблем, тогава да се обърнем и към едни конституционни промени. На практика основните предложения са три за промяна на Конституцията. Разделянето на Висшия съдебен съвет на две колеги, прокурорска и съдийска. Това е едно механично разделяне, което дори вносителите нямат представа как ще се случи. Кой ще отиде в прокурорската, кой ще отиде в съдийската колегия. Адвокатите в коя колегия ще отидат? Може би ще станат три колеги. Професорите и научните работници, които са там в Висшия съдебен съвет, те пък в коя колегия ще отидат. И разделянето на един такъв професионален вътре в Висшия съдебен съвет на един трудов професионален принцип е абсолютно безпочвено, защото повечето от членовете на Висшия съдебен съвет са имали доста дълъг съдийски стаж. Като пример мога да дам главния прокурор Цацаров, който имал над 20 години стаж като съдия. Сега главен прокурор, ами той в коя колегия трябва да отиде? И на практика структурните промени, доколкото може да се каже, че са структурни, няма да доведат до едно качествено подобрение и изменение. Този Висш съдебен съвет е такъв какъвто е, такъв какъвто е избран от управляващите, защото те го избраха като качество, като кадри. На второ място се
предлага едно увеличаване на правомощията на инспектората към Висшия съдебен съвет, който да се превърне в един жандарм, един репресивен орган, който трябва да следи за имотните декларации и за конфликтни интереси на магистратите. По своето същество това е абсурдно. Имаме такива органи, имаме Сметна палата, имаме комисия по конфликтни интереси, така наречената комисия Кушлев, бившата, сега комисия по предотвратяване и установяване, изема на незаконно придобитото имущество. Така че тези комисии, какво ще стане с тях? По тази логика, може би за Народното събрание, за народните представители, трябва да има трета комисия, за Министерски съвет четвърта. И пак се връщам на разделянето. Това е безумно по съществото си. По аналогия, по същия начин би могло да се раздели Народното събрание на народни представители, които се занимават с наказателно законодателство и такива с гражданско. Или Министерски съвет също да се раздели на няколко колеги. Това е единен орган. Няма как да се раздели по този изкуствен механичен начин. Това няма да доведе в крайна сметка до нищо полезно в съдебната власт. А натоварването на инспектората с тези несвойствени за него функции, той беше създаден още през 2007 година и той има две основни функции. Да следи за еднаквото правоприлагане и да следи за срока на производството при вече приключили дела. А не да се занимава с тези функции, които са натоварени други администрации, други комисии, вече съществуващи. На първото гласуване се събраха 184 гласа, които бяха така доста изненадващи. Очакваше се до 160. Какво очаквате на второ гласуване? Най-вероятно тези промени, които са предложени, голяма част от тях може би ще минат, но аз не мисля, че те са облечени в една форма на връщане на доверието в съдебната власт и в съдебната система. Само, че тяхното безплодие ще се прояви много скоро и това аз мисля, че още повече ще задълбочи недоверието в съдебната власт от обществото. Интересното е... Благодаря ви. Ние се връщаме към теб, Митко, и очаквайте нови включвания тук от парламента с коментари във връзка с промените в Конституцията и от другите парламентарни групи. Добре, очакваме още коментари, които ще събере Кристина Абаджиева, разбира се, на живо в ефира на канал 3. Ние продължаваме разговора с професор Георги Близнашки. Общо взето, темата днес централната е това, конституционните промени, но като цяло историческият компромис, който беше постигнат, ще доведе до приемане на основния пакет. Така излиза... Надявам се, че нещата ще отидат в тая посока, макар че не са изключени и изненади, тъй като политическите сили са в непрекъсната комуникация. Спомнете си как Атака, която категорично беше против промените, изведнъж всички организирано гласуваха на първо четене в тяхна подкрепа. Така че не се знае какво ще се случи до последния момент. Затова не съм склонен да давам категорични заключения. По-важното е друго, че трябва да се разбере, че с хора като Радан Кънев и Христо Иванов компромиси не могат да се постигат. Това са временни компромиси и те са по-скоро временни примирия. Те не знаят какво е думата компромис и те върват нататък, както виждате, през последните няколко дни се създаде една истерия в социалните мрежи. Те са, нали, настояват за радикални решения и всички тези радикални решения са ориентирани най-вече към въвеждане на механизми за контрол върху прокуратурата, отстраняване на главния прокурор и така нататък. Тоест, те си имат една задача, която е поставена още от самото начало, отстраняването на главния прокурор. Така се каже, съдебната реформа е съпътстващ елемент. Непосредствената цел, която трябва да постигнат, е отстраняването на главния прокурор. Това е борба за техните позиции. Но увлечени в тази борба, те прекрачват всякакви граници и, както е добре известно,
аферата Янева Гейт доведе до там, че острието на атаката изведнъж се обърна срещу главния прокурор, или както обичам да се изразявам образно, бумерангът, който хвърлиха срещу главния прокурор, така се завъртя, че цапна Бойко Борисов по главата. Изведнъж той се оказа, нали, основен прицел. Лично аз съжалявам много, че Радан Кънев и Христо Иванов не дадоха очакваната пресконференция в миналия понеделник. Аз очаквах да отидат до край, но явно, че не им стигна достатъчно мъжество, куражът им изневери. Трябваше да изплюят камъчето и да си кажат всичко, което са научили от тези записи, защото очевидно, че това, което се подава на обществеността на малки порции, далеч не е всичко. Добре, обаче да отидем отново към парламента. Там е Явор Нотев при нашия репортер Кристина Абаджиева. Има 180 гласа за Конституцията, ДСБ и Атака в изолация. Това ни казва 24 часа. Дали е така или не? Сега ще разберем от Кристина и нейният събеседник. Криси, към теб. Здравей отново, Митко. Да, тук до мен е народният представител от партия Атака, господин Явор Нотев. Добро утро, господин Нотев. Атака ще подкрепи ли на второ четене промените в Конституцията? Ще направите ли така изненада, каквато видяхме на първото гласуване? Вие искате да знаете изхода преди да е започнало заседанието. Очевидно, че ни предстои сериозна работа в обсъждането на един доклад за второ четене, който съдържа много предложения, някои от тях противоречиви, много от тях подкрепени, а други не, от работната група и комисията, които положиха усилия да внесат на вниманието на народните представители конкретни предложения. Аз не бих се ангажирал да кажа какъв ще бъде крайният изход от днешната работа. Разбира се, резултата ще го знаем след приключване на заседанието. Мога само да поема ангажимента, че народните представители от Атака ще направят това, което намираме, че е най-доброто за националния интерес в този момент. Това, което сме поели като ангажимент и като поведение пред нашите избиратели, а и пред всички български граждани. Може би звучи твърде общо, но все пак обсъждаме Конституция. И това, което ще направим, разбира се, зависи от предложенията и хода на тези предложения, така както са внесени и се обсъдят и подкрепят от мнозинството. Впрочем, като ме връщате към изненадата от първото гласуване, нека да кажем, че днес ние от Атака берем плодовете на тази така наречена изненада. Ние сме в залата, представляваме интерес и обсъждаме промените с цялата тежест, която бихме могли да имаме, именно защото на първо четене по принцип казахме, че подкрепяме предложенията. Там имаше какво да се подкрепи, а в същото време това ни включи в мнозинството, което е необходимо, за да преминат промените на второ четене. А днес? Днес вие ме връщате към началото. Казах ви, ще видим. Наистина има предложения от всички участници, от всички групи, които заслужават внимание, да го кажа внимателно. Зависи как те ще се впишат в общата картина на промените. Много е интересна мозайката на тези предложения. Ние, разбира се, имаме визията за крайните промени, които трябва да настъпят в Конституцията. Нашето виждане за внасяне на максимална, при сегашната ситуация, максимална самостоятелност на магистратите и магистратските колеги, които участват в управлението на своята работа, в управлението на своята система. Вие знаете предложението на Атака, което не се коментира много широко и не стана популярно. Обичайно е това, може би някой няма интерес това да се знае, но ние предложихме Висшия съдебен съвет и двете колегии да се формират единствено и само от лица, които са издигнати от професионалните среди на прокуратурата и на съда. Разбира се, и на следствието, така както се формира и сега този състав. Тоест, предложихме премахването на политическата квота, която намираме за лошия модел. Модела, който позволява политиците от формата на сега действащия парламент да осигурят своята безнаказаност, условно казано или поне по-доброто отношение, чрез внедряване в състава на Висшия съдебен съвет на представители, които са издигнати, избрани, излъчени от съответния парламент.
В днешно време това се оказва лоша практика и ако искаме радикално да се промени и да се прекрати, смятахме, че нашето предложение всъщност е най-работещото. Ако не се стигне до неговото гласуване, връщам се към въпросът ви, ние ще подкрепим всяко едно, което редуцира, което намалява влиянието на политическата квота върху работата на, върху състава и респективно работата на Висшия съдебен съвет. Благодаря ви, господин Нотев. Знам, че бързате за председателски съвет. Благодаря ви все пак за това включване. Вие, уважаеми зрители, останете с канал 3 сутрешния блок и очаквайте нови включвания тук от парламента. Благодаря ти, Криси. Наистина оставаме с сутрешния блок на канал 3. С професор Близнашки водим разговор за конституционните промени. Между другото, вие повдигнахте темата за онази пресконференция, от която се скриха Радан Кънев и Христо Иванов. Те избраха телевизионните интервюта. Между другото, вчера пък Радан Кънев със кърваво писмо преди гласуването на конституционните промени. Този път в неговия личен блог. Заглавието само, забележете, е компромисът, доверието и цената на вота. А в края Радан Кънев каза, че цената на днешния вот е доверието в мнозинството и волята на народните представители да се преборят с властващата политическа корупция и всеки, който се огъне или отстъпи от постигнатия труден компромис, ще плати с бъдещето на всеки един български гражданин, с бъдещето на децата ни, с обричането на моралната и икономическа мизерия на цялата българска нация. Аз отказвам да платя тази цена. Така завършва в патос Радан Кънев. Силни думи, денят на истината, сега или никога, нали, тяхната постановка. Няма смисъл да се истеризира ситуацията в такива крайни термини, защото на другия ден ние ще продължим да живеем в същата страна. Каквито и промени да се направят в Конституцията, нещата не се променят. Законите не променят нравите, не създават нови хора. Това е много по-сложна, много по-сложна и по-дълга перспектива са тези реформи. Трябва да преследват цели, които са ориентирани в една по-дългосрочна перспектива. Въобще той си позволява доста произволни фрази. Това е характерно и за Христо Иванов. Радан Кънев, между другото, си позволи да каже, че има престъпна мрежа в съдебната система и съвсем естествено аз го призовах, послучете ги поименно. Това е гражданската позиция. Всичко друго, да цапаш наляво, надясно. Аз съм чистичкия, понеже сега влязох в политиката, но останалите всички са гадове. Това ни е дълбоко познато. Нито е първия, нито е последния политик, който смята, че светът започва с него. Това не води до нищо добро. Или ще говорим конкретно, казус по казус, или няма смисъл да търпим политици, които бомбастично сочат наляво и надясно и хвалят тежки обвинения към цели категории. В крайна сметка имаме проблеми с съдебната система, но там трябва да се пипа много прецизно, с хирургическа точност. Всичко останало са приказки на едро. Лошото е, че реформите се правят от човек като Христо Иванов, който се интересува единствено и само от реализирането на собственото си его, да получи някакво признание най-после добре, живота си. Добре, вие сте работили това с него, не моли препоръчахте, че това е вредно в политиката? Разбира се. Аз спрях неговия изначален устрем. Аз съм го казвал на няколко пъти. При първия ни разговор той беше ориентиран към старата костовистка идея. Главният прокурор да се избира от Народното събрание и аз му казах категорично въобще да забрави за подобни начинания, защото това беше точно в контекста на избора на Делян Пеевски от Народното събрание. Спомните си, че промениха закона и така нататък. Тези хора не познават базисни принципи, върху които се изгражда устройството на модерната държава. И от тук всякакви крайности, всякакви увлечения. Имаме една лековерна публика, която промени на всяка цена, защото положението е нетърпимо. Разбира се, нужни са промени, но тези промени трябва да бъдат смислени и да дадат до един резултат, желан от цялото ни общество. Всичко останало са просто приказки на едро. Да чуем обаче още едно мнение от сградата на парламента. Кристина Баджиева с пореден събеседник този път от Патриотичния фронт. Кой е той? Разбира се, ще разберем. Криси, към теб. По
продължаваме да събираме коментари за второто гласуване на промените в Конституцията тук в парламента. До мен е народният представител от Патриотичния фронт, господин Християн Митев. Добро утро, господин Митев. Да очакваме ли някакви изненади при гласуването днес на второ четене на промените на закона за Конституцията? Естествено, най-вероятно ще има изненади, каквито имаше и в временната комисия, която ги гледа на второ четене, но ние от страна на групата на Патриотичния фронт ние ще продължим да стоим на тези позиции, които сме отстоявали и при първото гласуване, и в комисията, и ще видите, че нашето поведение и в зала ще бъде последователно в това отношение. Споменахте за нещо за в комисията да издадете нещо. Аз всъщност няма какво да издам, тъй като заседанието си беше публично. На практика знаете, че беше прието предложението на АБВ, където се променя съотношението в двете колеги, като се изравняват пряко избраните магистрати от всяка от колегиите с броя на избраните от парламента членове на съответната колегия. Това беше така наречената голяма изненада. Другата промяна, която не се случи всъщност, уж имаше съгласие за нея, беше въвеждането на явното гласуване и отпадането на тайното гласуване в колегиите и в пленума на Висшия съдебен съвет. Да очакваме ли някакви изненади от реформаторския блок? От реформаторския блок винаги могат да се очакват изненади, още повече с тези процеси, които протичат последните дни в тяхната група и в партиите в самия блок. Така че ще бъде много интересно да проследим днес каква ще бъде позицията на реформаторския блок като цяло. В комисията те защитаваха първоначалното съотношение в колегиите и явното гласуване, така че предполагам, че поне по тези две теми със сигурност надали ще има някакви изненади от това, което видяхме в комисията, именно защита на предложенията по вносител. Зад кои промени Патриотичния фронт каза стана най-твърдо? Патриотичният фронт застава за самото разделяне на колегиите, за това съотношение, което са предложили колегите от АБВ, за явното гласуване, за правото на Висшия адвокатски съвет на практика да може да сезира Конституционния съд, което е непряко въвеждане на конституционна жалба на гражданите, тъй като адвокатурата има пряк досег с именно с защита на тези права и основни свободи по делата, където се осъществява процесуалната защита на гражданите. А какво не ви хареса в така предложените промени? Ние нямаме някакви забележки в интерес на истината в предложените промени. Разбира се, могат да бъдат направени по-радикални реформи, но не и от състав на обикновено Народно събрание. Там вече въпросът се пренася към Велико Народно събрание, нещо, което към този етап, на този етап е невъзможно. Ние не си поставяме невъзможни цели. Смятаме, че това са оптималните промени в този състав на Народното събрание с тези политически сили и с тези становища, които те са изразили още при подписването и при гласуването на първо четене. Знаете, промените бяха подкрепени с 180 гласа. Да, на първо четене промените бяха подкрепени с 180 гласа. Колко да очакваме сега? Отново ще се гони като оптимална бройка тези 180 гласа. Аз предполагам, че част от промените, да не кажа, че съм убеден, че ще можем да съберем 180. Друг е въпросът, че за някой най-вероятно ще се гони и самата граница, за да може да минат на трето четене, именно 160 гласа. Благодаря ви много. Вие, уважаеми зрители, останете с сутрешния блок и Митко Патарински. Благодаря за информацията, която събра Кристина Абаджиева в парламента. Вървим към обобщение на нашия разговор с професор Близнашки. Конституционните промени, както казва лидерът на Движението за права и свободи Люци Местан, когато говорим за конституционни промени, вслушвайте се в съветите на професор Близнашки. Благодаря за комплимента, но всичко е в ръцете на народните ни избраници. Нека да им пожелаем днеска да действат трезво, без да се поддават на прекомерно много емоции. Нека здравият разум възтържествува. В крайна сметка ще бъде прието това, което беше постигнато. Тайното гласуване май. Отиваме към възвръзка. Аз съм зад, категорично всички знаят, но знам, че се водят и някакви задкулисни разговори по тази тема. Изненадан съм, че патриотите, нали, които минават за националисти, не си дават сметка какво означава отварянето на гласуването във Висшия съвет. Че дава възможност на чужди фактори да
се вмесват в нашия вътрешнополитически живот, но както се казва, всеки учи от грешките, всеки се учи от грешките, които допуска. Знаем, че предстои доклад по механизма за сътрудничество за проверки и оценка. Затова бързаме толкова много, час по-скоро да се направят промените, за да се отразят в оценката, която ще дойде от Брюксел. Доста е забавна цялата тази история. Тя продължи твърде много години. Ние вече за трети път променяме конституцията, за да получим потупване по рамото от някакви анонимни бюрократи от Брюксел. Време е да разберем, че проблемите, които имаме тук, са си наши собствени и самите ние трябва да намерим средствата за тяхното решаване. Добре, към една друга тема, която на 18 януари предстои отново да получи развръзка. Става въпрос за собствеността на храм-паметникът Александър Невски. Вие подписахте едно решение, че той трябва да бъде в правомощите на Българската православна църква, но отново, може би, неправителствена организация отскочи, че той трябва да е собственост на държавата, защото има разделение в обществото. Значи, не знам доколко са сериозни тези мотиви, вие ще кажете. Абсолютно несериозни. Аз смятам, че решението на Министерския съвет от първите дни на октомври миналата година е едно перфектно от юридическа гледна точка решение. Трябва да ви кажа, че този алгоритъм, много е важно, когато се вземат подобни решения, нещата да са примислени. Като се тръгне от определена отправна точка, трябва да се извърви целият път. Това съм го мислил, между другото. Този въпрос стоеше на дневен ред още 90-та година. Що се отнася до патриаршеския храм на Българската православна църква, но дойде разкола. Тази формула, този алгоритъм за решение отдавна в главата ми. Аз съм разсъждавал по темата и ще ви го обясня съвсем накратко. Много накратко, че вървим към Значи имаме един храм, който е построен с средства, които идват от най-различни източници. Инициативен комитет събира средства, строят, стигат до някъде, свършват средствата, намесва се, търсят помощ от Русия, включително руския императорски двор отпуска средства. Накрая цар Фердинанд и правителството подпомагат да се довърши храма. Тоест имаме различни източници на финансиране и близо 100 години този казус виси. Това е така наречената ничия собственост. Няма общонародна собственост, това е категория от Конституцията от 1971 година. Това е моя материя, както знаете. В този смисъл аз изходих от старото римско правило, че става дума за ничия собственост, res nullius, а по силата на закона ничията собственост е държавна собственост. И ние, нали, взехме решение, че обявихме храма за държавна публична собственост, преобразувахме тази собственост държавна частна собственост и я предоставихме на Българската православна църква, да. Защото изначално храмът има едно предназначение да се молим на Бога, да се стремим да влезнем в взаимодействие с онези висши сили, които насърчават силите на доброто в нашия живот. Та от тази гледна точка формулата, която приложихме, е перфектна. Пътят е извариан от начало до край. Никакви процедури не са нарушени, защото става дума за инструктивни срокове. Въобще това не е работа на някакво NGO да се занимава с административни процедури. Прокуратурата не оспорва законосъобразността на действията на правителството. Въобще, това е поредната провокация спрямо Българската православна църква. И аз смятам, че то не може да бъде друго, освен да се обяви категорично, че това сдружение от Батак няма правен интерес да атакуват решението на правителството за предоставянето на храма, патриаршеския храм, Свети Александър Невски, кой на този, на който изначално той трябва да принадлежи на Българската православна църква. Тези усилия обаче, професоре, които направихте, не останаха незабелязани и получихте орден. Ами, това е значим признание. Държавнически акт. Смятам, че историята ще докаже правотата на моите действия. Така че, нека всеки да се опита да направи нещо добро за църквата, от тук и за българския народ. Добре, продължаваме да ви търсим за консултации по темата за конституционните промени. Разбира се, като стане факт второто гласуване, ще направим връзка отново с вас, професор Георги Близнашки, ексклюзивно в студиото на Всяка сутрин.